Седмица на смъртоносни удари по цивилни цели в Украина, включително в района на Киев. В студиото е посланникът на Украина у нас, негово превъзходителство Виталий Москаленко. Добре дошъл, господин посланник. Очакваше ли Украина тези удари? Ами, до известен смисъл да, по принцип. Но не очакваме, че ще бъдат толкова масирани и толкова жестоки и цинични, бих казал така. Жестоки и цинични. Всъщност всичко се случи... Дори след... варварски. Варварски, казвате. Всичко се случи след сагата с камиона на Кримския мост. Така ли е? Ну, можем и така да го възприемаме. Но всъщност станало известно, че наредба да бъдат бомбардирани украински градове била дадена още на 3-4 октомври от господин Путин, който нареди на своите военно-космически така наречени сили да бъдат нанесени удари по големи градове, по структурни обекти. Имам предвид тези енергетически подстанции, електростанции и така нататък, и по гъсто населени централни райони на големи градове, за да бъдат изплашени и деморализирани украинците, които сражават се на фронта и не само на фронта. Вие имате и лична история с тези ракетни удари в Киев. Съпругата ви на косъм се е спасила. Всъщност да, тя, както аз разказвах преди, би трябвало да излезе по своите работи сутрин, но забави обаждане телефонно на нейната приятелка и тя малко поостана вкъщи, а пък да речем двама комшии, които излязоха по това време на улица и отидоха там, където са където би трябвало. Едната жена е била поразена в кола с ракета и изгоря жива, а втория комшия мъж също така е бил поразен от ламки на ракета и също така загубил живота. Това е в нашия блок, там където аз живея, в Киев буквално, който се намира всъщност съвсем близо до, който знае Киев, до румънското посолство, отсреща белоруското посолство и по-нататък един епицентър. Това е самия център до университета, където се намира едно голямо кръстовище, двама корпуса на университета, където въобще и близо няма никакви военни обекти, а пак самия център, дето се вика Папа на Киева. Това е примерно като тук в София, до кръстовище Васил Левски и Цар Освободител. Примерно, едно от най-оживените места. Всъщност, да. Университета и докторската градина. Между другото, един удар, една ракета попадна в градинка пред университета, точно на детската площадка, където за щастие нямало деца, тъй като беше доста рано, било доста рано. А пък една громадна такава воронка, или не знам как на български, сега имаме и единствено щастие, че нямало хора и деца. Но на други места много хора и загинаха, и тройно или четворно повече ранени хора. Така че господин Путин постигна своя цел. Неговият говорител от военното министерство, не се сещам как му името, разказва, че цели постигнати. Да, но какви цели постигнати? Да убиват хора? Да разрушават централни градове? Няма да има жилища. Повече ракетни удари, казва президента Путин. Вярвате ли? Всичко, каквото казва президента Путин, човек нормален не може да му вярва, защото той казваше,
няма да нападне Украина, няма да анексира Крим, няма да навлезе в Донбас, няма да бъде офанзива осъществена на 24-ти или когато там. Няма да бомбардираме градове. Спомням и се всички тези обещания, но всъщност те не се сбъднаха така или иначе. Вие отворихте обаче дума за анексираните територии. Да. Какво е бъдещето на тези територии? Тези територии ще бъдат освободени и Украина ще изтласка, ще ги върне в своята юрисдикция, под своята юрисдикция, включително и Крим, и Донбас, и всички територии, които сега окупирани и... Русия казва, всяко навлизане ще се третира като агресия спрямо Руската федерация. Русия може да казва, че каквато идея територия е Руската федерация. Въпросът, очаквате ли ужесточаване на войната точно в тези четири анексирани територии? Ужесточаване вече има. Точно на тези четири територии, но както показва... Още по-голямо. Първо, още по-голямо ожесточаване, а второ, и не само на тези територии, а отчитайки факта, че на бомбардировки подвържени практически всички градове из цялата Украина, значи ожесточаване или наредната вълна, или поредната вълна на агресия и... самото развитие на война продължава и не стихва, не спира. НАТО одобри нова военна подкрепа за Украина, която да защити страната от ракетни удари. Ще трябва време, за да бъде осигурена тази военна подкрепа, най-вероятно. Какво очаквате ви от новия български парламент? Първо бих искал да кажа, че да, наистина, НАТО одобри. Тази седмица военните министри се съгласиха. Имаме крайна необходимост от средства на противовъздушна отбрана. Средства, които защитават от въздушни удари, средства на ПВО, както и на... такива въоръжения, като тежки, например, гаубици, минохвъргачки, също така и танкови, и бронетранспортери, и ракетни системи на залповия огън, така наричани ЛМРС, РСЗО, ракетни системи на залповия огън, Град и Ураган. Между другото, с такива системи на въоръжение разполага и Република България. Те са бивши съветски, произведени в старо съветско време, но те са ефективни и необходими на Украина. И аз, честно казано, се надявам, че рано или късно България ще приеме едно такова решение, за да предаде една част от такива средства, необходими за отбрана на Украина, за нейната борба за свобода и независимост на въоръжените сили на Украина. Както го правят, между другото, практически всички страни, които граничат с България, като Северна Македония, като Гърция, като Румъния, Сърбия не броим, там ясно, те нищо не дават. Поради известни причини. И практически всички страните от Европейския съюз. С изключение, разбира се, на Унгария. Та така, че предоставяне на такава помощ никак не е свидетелство на това, че страните, които дават подобна помощ, стават участници в конфликта или в война на Русия с Украина. Това го казвам, предвиждайки вашия въпрос, дали това ще бъде предоставено. Да, политическите сили, знаете, че спорят по този въпрос. Добре, междувременно в Украина тече контраофанзива. Данните поне до петък вечер са за 600 населени места, върнати към украинските сили. Докъде ще стигне тази контраофанзива и всъщност... има ли шанс за преговори
за мирно уреждане на конфликта от един момент нататък? Шанс на преговори ще има в този случай, ако Русия махне всички своите въоръжени сили, войски и прочие средства, с които разполага, от окупирани територии. Чак тогава възможни преговори. Сега, в момента, както каза нашия президент, с президент Путин, с всъщност военен престъпник и терорист, никакви преговори не е възможни. Преговори възможни с другия руски президент, както каза, пак повтарям, наш президент, господин Зеленски. Тоест, Украина разчита на това, че в Русия има достатъчно съпротивителни сили в самото общество и може да стане смяна на режима, така ли? Ну, може и така да бъде, разбира се. Не изключвам подобно развитие на събитията, но сега просто пред нас стои една борба, която ние трябва да издържиме и за да победим и за да, освободим своите територии, които под нападение от страна на Руска федерация. Всъщност това е една империалистическа война, която води Русия и която има за цел просто унищожи Украина като държава, като нация и като една политическа единица. Докъде може да стигне президентът Путин? Знаете ли, никой не може да влезе в главата на един човек, който прави такива неща, които прави. Ние току-що с вас говорихме какво той обеща и какво той прави. Всички неговите обещания, всички неговите заявления са били досега нарушени. Абсолютно всички. И само една лъжа, измама и вероломност и подобни неща. Значи, съответно, никой не може да предполага и прогнозира какво той ще направи като следващата стъпка. Реална ли е ядрената заплаха според вас? Но, знаете, всичко това, което казах аз преди, логически привежда към това, че очевидно, че е реална. Очевидно, че е реална. Какво е вашето обяснение? Защо България беше намесена при взрива на Кримския мост? Но тя не е намесена във взрива. Тя е била, бих казал така, виртуално намесена. А това е просто чисто проявление на една хибридна война. И друго няма. Елементарно. Както и Грузия, както и Армения, кои там още държави. Някой там в Русия му хрумна в глава. Айде, дай да назначим, да речем, такива държави. България, например, членка на НАТО, на Европейския съюз. Окей, нека да бъде. Грузия също така ми е особено приятелска, пак напротив, по отношение на Русия. Армения последно време има определени там трения между тях и руснаци в връзка с техните размирици с Азербайджан и така нататък. Така че аз просто не виждам никакъв смисъл да бъде обсъждана тема за така наречена българската следа в взривяването на Кримския мост. Да, беше пусната обаче тази новина, ако можем така да я наречем, макар и в кавички. Виждате, че цяла седмица се обсъжда това нещо. Целта всъщност на това действие е постигната, казвате? Ну да, щом хора тук обсъждат, политици разговарят покрай тая тема и използват между другото този кейс и включително и в своите политически борби, цели и така нататък, имайки предвид тази ситуация, която вече имаме моментално в България, формиране на парламента, на коалиция, на правителство и така нататък. Значи,
Тъкмо сега един такъв наратив, който привнесен изкуствено тук в България, действа като една взривяваща, но не взривяваща, но така боляща... Болезнена тема. Болезнена тема или субстанция, да. А какво става в Херсонска област в момента? В Херсон? Украински войски приближават се към Херсон в своето желание да освободят окупирана от руските окупатори територия и самия Херсон. И аз съм убеден, че когато Херсон ще бъде върнат в Украина, тогава ще видите много сериозни потресения вътрешни в Русия, тъй като за Путин загуба на Херсон ще бъде равносилна на не че един шамар, бих казал просто един сериозен боксов удар, който ще предизвика възможно сериозни и политически някакви последици. Да видим, ще следим дали ще има политически сътресения. Това ще бъде голяма новина, ако има политически сътресения в Москва, защото виждаме в последните години, че въпреки всички протести, въпреки опозиционните възгласи и становища, като че ли там нищо не се променя. Извинете, не съм ли права? Аз не съм съгласен. Промени има, може би те не толкова очевидни. Това нещо, примерно, като с, когато казват за въздействие на санкции, предприяти от Европейския съюз, въобще от цивилизирания свят, като че ли хора говорят, санкции неефективни, те не действат. Въобще действат неправилно. Действат и доста сериозно. Те са просто не са такива научни, явни и конкретни. Но хора в Русия постоянно... Добре, нека постепенно, стъпка по стъпка, но те действат и то доста сериозно. Аз сам съм бил свидетел на едно такова действие, понеже преди да дойда в България работил съм като генерален консул в Ростов на Дон. И след 14-та година, когато Русия фактически нападна на Украина и започна да анексира Крим, Донецка, Луганска области, бяха въведени санкции. Буквално пред очите ми се виждаше как растат цените, как расте напрежение в обществото. Може би то не така явно, но все пак се чувстваше как изчезват определени продукти, пада качество на храна, на услуги, на финансови услуги, там банковска работа, банковския сектор и така нататък. Така че всички разговори, че санкции не действат и някакви политически действия също така неефективни, никак не е правилни, а пък напротив. Добре, много ви благодаря. Негово превъзходителство Виталий Москаленко в студиото на предаването Брюксел 1, посланника на Украина у нас, а иначе по образование разбрахме днес колега журналист. Ну да. Благодаря ви много, че бяхте гост в студиото на предаването Брюксел 1.